Добър вечер, уважаеми зрители. Едно училище, един завет, една родина. Това е заглавието на документалния филм на колегата Симеон Идакиев, който разказва за Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново. Реших да посветя днешното предаване на висшето учебно заведение с най-дългата история в България. Защото мисията на военния университет е да изгражда своите възпитаници морално, умствено и физически, да ги приобщава към идеалите на родолюбието, дълга и честта и не на последно място да ги формира като личности и ръководители с изградени лидерски качества. Това, от което България има нужда. Мой гост днес е авторът на филма на военния телевизионен канал Симеон Идакиев. Здравей, добре дошъл. Много ти благодаря за поканата първо и за това, че ще споменем този филм, който за мен е много важен. Всъщност, ти го представи този филм преди една-две седмици в Велико Търново. Нека сега да видим кадри от филма и да коментираме. Всъщност, как приеха курсантите филма? Ами, приеха го много добре. И аз първо искам да цитирам техния сегашен началник, който на мен ми направи много силно впечатление. Бригаден генерал Маламов. Страхотен офицер. Просто образец офицер според мен. И така изглежда, и така се държи, и така ги учи да се държат. Което ми направи много силно впечатление. Ти може би гледа филма и там той казва следните неща. Искам клетвата, освен в Велико Търново, да се прави и в Шумен, защото Шумен е малко в страни от цялата история. Нека само да поясним, че има два факултета. Един е в Търново, другия е в Шумен. И другата идея, която на мен много ми харесва, не знам дали ще се реализира, не зависи от него, производството на лейтенантите да става пред Народното събрание, както е ставало. Също, защо е важно? Да, той в разговора с теб, бригаден генерал Маламов, така много подчертава, че ще успее с тази негова идея да извърши производството пред парламента. Сега, аз няма да скрия, че той е дълбоко засегнат от ерозията, която претърпя армията през всички тези години и е прав. Аз много му харесах точно тая позиция и той каза, аз искам да върна блясъка на офицерството, блясъка на воинската професия, което е достойно за възхищение според мен. И така обучава и своите курсанти. Много ми хареса този човек. Но от такива хора, според мен, има нужда армията. И виждам как го посрещат там, неговите възпитаници. Беше много интересно да се гостува на университета, но аз реших да почна малко по-отдалече. Защо този университет се ражда именно в Велико Търново? Да, всъщност това е един много интересен въпрос. Според мен има смисъл точно там да е роден поради историята на самото Велико Търново. И затова започнах, щом си го гледал, започнах с имена, които вече младите едва ли им говорят нещо. Първият генерал Сава Муткуров, например. Особено полета на Поп Ганчев под моста, под дъгата на Стамболовия мост, което е невероятно постижение, наистина невероятно. Изключително рисковано нещо, но едва ли някой от младите вече го знае. Той е от Сухиндолец. Хора, с които трябва да се гордеем наистина. И затова почнах по-отдалечко. В Търново има и комитет Сава Муткуров, който прави много хубави неща. Грижи се и за неговия паметник и така нататък. Тоест, има история, има предистория. И за мен никак не е случайно, че този университет се ражда именно там. С дълга, сложна, но и славна история. И така, с голямо удоволствие започнахме да снимаме този филм и с голямо удоволствие го завършихме. Откъде идва заглавието? Да. Той идва от една книга, написана от Марко Златев. Това е полковник, доцент Марко Златев, който е написал една книга за училището и въобще за воинската професия и за пагона, както пише той. И генерал Маламов на мен ми я написа така. Едно училище, един съвет, една родина. И завърши да живее България. Много ми хареса този човек, наистина. Оттам дойде и заглавието. Викам, господин генерал, вие ми дадохте заглавието на филма. Впрочем, Марко Златев е вашия гид в филма. Той разказва подробно за училището. Интересно впечатление ми направи как той застава пред стената на началниците на училището. Всъщност това е най-старото висше учебно заведение. То води началото си още от самото освобождение. Така е, от Пловдив. Да. И то, между другото, е било и разформировано, когато заради Фердинанд. Но когато ида на власт Стамболов, отново се възстановява училище. Заради Батенберг. Да, така. Много съм доволен от това, което направих. Много съм доволен. И още нещо искам да кажа, една подробност пак за Маламов. Освен, че е много интересно да се учи там. Аз даже накрая във филма казах, съжалявам, че не съм по-млад.
за да се запиша за курсант в училището, но и тук в телевизията има хора завършили там, струва ми се. Да, впрочем, престижа на военната професия много се увеличи в последно време. Може ли това да се види в строението на курсантите, в тяхното отношение към училището? Определено. Да. И точно това е най-важното. Нали ти казвам, искам да върна блясъка на военната професия, защото бяхме силно подценени през годините. И то не само от политици, но най-вече от политици, няма защо да го крием. Така, това е... Между другото, аз сега подхванах още един филм за още едно училище. Да, нека само да довършим темата. Всъщност, генерал Маламов казва им нещо много друго, че на офицерството се крепи държавата. Не само това. Каза, че в много държави, ако един държавен глава или хора от висок ранг не са минали през... Счита се за престижно те да са завършили военно училище или военен университет. И е така. В немалко държави по света. Така че той е прав. Той е наистина прав. Аз си позволих да кажа нещо друго в финала, почти на финала на филма. Прекрасно е, че ние имаме приятели. Чудесно е, че сме в Европейския съюз и в НАТО, но ако не дай си Боже се стигне до война, България ще разчита първо на своята армия. И това е самата истина. Както е било преди години. Да? Младите юнкери от университета са произведени лейтенанти в Сръбско-българската война и директно са изпратени на фронта. Войната на капитаните срещу генералите. Да. Те печелят безапелационно. Много полезен е този филм, според мен. Аз затова се връщам назад и във времето. Затова казах, че ние трябва да имаме памет за нещата, които са се случили. Защото всичко минава и заминава, но колкото повече хора чуят и видят това, той каза и още нещо друго. Защото много университети, понеже няма достатъчно желаещи и безконтролно приемат студенти, курсисти. Той каза не. Човек трябва да се потруди за това, което ще получи. Да, е прав. И разбира се, абсолютно е прав. Тоест не трябва да се омаловажава приема в тази институция. В никакъв случай. Да. В никакъв случай. И така ще излезат много кадърни интереси. Беше много интересно, между другото. Аз дет съм бродил толкова много. Беше хубаво да видя как се добива вода там, където няма. Да, всъщност ти си бил на изпитанията, така да се каже. Много беше интересно. Да не говорим за стрелбата, която ви направи много силно впечатление. Ще е интересно място. Много съм доволен, че го направих. Добре, аз сега предлагам, много говорихме за генерал Маламов. Нека сега да видим един отказ от интервюто, което ти направи с него във филм. Аз смятам, че всяко едно нещо в този живот си заслужава и смисъла, и причината да го има. Сега, като ми оказвате така, не бях се замислял, но наистина Националният военен университет може би си е намерил точното място в старата духовна и културна столица на България. Ние трябва да пазиме традициите, трябва да пазиме ценностите и в този ред на мисли смятам, че университетът стои изключително добре, точно на мястото си тук в Търново. Смятам, че много хора, предимно политици, са изключително длъжници към българската армия. Българската армия не заслужава това, което изтърпява в последните 30 години. Имам честта и огромното удоволствие 30 години вече да съм човек в униформа. 30 години от своя живот, отдадени в служба на нашата родина. За тези 30 години единственото, което видях, е унижение към личния състав в българската армия. Той започна още 1997 и 1998 година, когато наши колеги бяха уволнени, пенсионирани под различни причини, но всъщност това беше потенциал на родината ни, който беше изхвърлен и станаха пазачи на бариери. Високо квалифицирани и съм убеден хора, които обичат България. След това, 2002, там някъде мисля, че беше, произведаха на куп много капитани и майори и ги уволниха следващата година. След това се появи един министър, който, дори не искам името да му споменавам, който настройваше сержанти срещу офицери, който създаде толкова тягостна атмосфера, отново обидно към личния състав. След това се появиха и пенсионерите военнослужащи, и пенсионерите невоеннослужащи. Изобщо през тези 30 години аз наблюдавам, надявам се това да е приключило, но не съм убеден, унижение към личния състав. Когато има държавата такова отношение, много трудно се мотивират млади хора да идват в българската армия. И затова съм си поставил личната амбиция да възпитаваме младите хора
да убеждаваме нашите сънародници, че армията има смисъл да я има, особено в контекста на днешното време, и ние ще направим всичко възможно да издигаме авторитета на военнослужащите от всичките категории. Много често работиме с Съюза на офицерите и сержантите от запаса, ветераните от войните, но искам да добавя нещо. Не са виновни само политиците. Имаше и много наши колеги, генерали, които ни предадаха. Заради звездите, заради егото си, предадаха армията. И ние в момента търпиме всичко това, което те направиха. Безличието, безразличието, ако искате, към всичките хора в униформа. Да, откровени, но и горчиви думи на генерал Маламов. Всъщност той има смелост да ги каже. Да. Не всеки би го направил. Това щях да кажа. Един от малкото е, които си позволя да го кажат. Прави му чест. Определено. Той казва, че много политици, дори посочва генерали с звезди, са длъжници. Така длъжници. Аз, между другото, ще кажа нещо друго. Той е пътувал скоро с една група пенсионирани военни. Тук в Сърбия, мисля, може би за войнишки паметници. Не знам точно какъв е бил повода, но един от тях ми разказа. Казал, помагайте да издигнем престижа на армията. Вие, нашите бивши колеги, пенсионираните военни. Много ми харесва този човек, както вече казах много пъти. Да, така, доволен съм, че го направих. Според тебе, сред младите хора, повишава ли се авторитета на българската армия? И според мен да. Според мен да. Важни са и тези неща, външните проявления. Те правят още нещо. Те имат оркестър там, военен оркестър Духов. И се оказа, че когато тръгнат на театър, оркестъра е отпред. Военният университет отива на театър. Да. Приятно е. Така стават нещата. Така поне ми се струва на мен. И на мен много. Да, защото този дух, тази традиция, която от 145 години, тя няма как. Не трябва да позволяваме тя да загине. Трябва да продължи. Затова ти казах, че съм противник на забвението. Затова трябва да се правят подобни филми. Забравят се нещата. Да. А трябва да се припомнят непрекъснато. Може би не само за този университет, може би и за другите висши училища в България, които аз вече ти казах, че сега работя върху нов филм за, да, разкажи за него. Военноморското училище, което също е един страхотен пример. То сега много нашумя по край Антарктида. Да, и за това ще говорим. Да, но кажи за филма, който планираш. Просто в момента работя по него и там е много хубави интервюта. Едното е, разбира се, на адмирал Медникаров, другото е на Христо Пимпирев. Доайена. Да, и с капитана на капитан втори ранг Данилов, който ти беше на гости и на тебе. Да, той гостува тук при нас. Изключително достойни хора също. И така, с удоволствие работя върху този филм и се надявам скоро да го завърша, защото той всъщност е третия филм от една поредица, която подхванах тук. Първият се казва Мечтата Антарктида, не случайно. Това е мечтата на Христо Пимпирев. Няма защо да крием този велик, според мен, човек. Ако не беше той, България нямаше да има база на Антарктида в никакъв случай. И затова аз с този филм се върнах много в началото. Когато започва цялата история, когато две къщички там са метнати... Да, нека да видим снимките само, които ти ми даде, да, ще ти покажа, за да видим как е тръгнало в самото начало. Да, значи... Ето това са снимки. Това е снимка на остров Александър, където те двамата с Борислав Каменов отидоха в... ето е нашата къщичка. Куче ли е това? Да. Това са 6 души основатели на Българския антарктически институт. Вижте ги в какво състояние са горките. Да. Не, това е пак от остров Александър. Исках към Куцото куче да се върнем, защото тия хора са заминали на първата експедиция в Антарктида с $5000, което е все едно, че имаш 5 стотинки в джоба си и отиваш да превземаш Антарктида. Нещо удивително, но много дух. Ето, тук така се къпе Христо Пимпирев в един варел срязан, в който се е стоплял малко вода. И така е живял няколко месеца там. Да. Той скоро издаде една книга, аз често го споменавам това, и там и мен ме помолиха да кажа няколко думи. И аз казах, че за мен този човек е Шеклтън. Да, това е неговия спътник на остров Александър, Питър. И така, с невероятни дребни средства и с много хъс, като се спери по трюмовете на корабите и така нататък, и така нататък. Но с много желание. Значи колко предвидлив е бил този човек, колко прозорлив е бил. След
трябваше да минат 2-3 десетилетия, за да разберат българските държавници, че това е страхотна външна политика. Че България вече има право да управлява 1/10 от сушата на планетата. Че ние имаме право на вето за Антарктида. Защото сме член на договора, най-малко. Да. Просто удивително. Това е Христо, който го прозря и с тежки материални усилия и всякакви други успя да го наложи. И сега вече, затова и правя тия филми. Защото сега, Антарктида, да. Я да идем до Антарктида и ние се качим. Нека да видим сега кадри на кораба, нашия кораб, който ние имаме от тази до година. Антарктида. Но до Антарктида се ходеше по друг начин. Затова реших да се върна да припомня тази история. Това е нашия кораб Кирови методи, който се завърна от успешна 31-а експедиция. Впрочем, ти точно това искаш да покажеш, че ето сега имаме кораб, но в началото не беше така. Нали? Това е паралела, който искаш да направиш. Този филм, последния, по който работи сега, се казва "Армията и Антарктида". Защото ако не беше армията, това нямаше да се случи. Пак благодарение на Христо Пимпирев, който каза, намериха се хора, когато го питах как стана. Хората са адмирал Медникаров и не само, разбира се, от Министерството на отбраната. Доста хора са помагали, особено от Военноморското училище, за да се случи този кораб, който е много добър. И както каза Христо, вие там намерихте едно прогнило корито. Не е вярно. Корабът е със страхотна стомана. Коритото му е великолепно. И така се роди най-после тази прекрасна история. Затова съм решил да го кръста "Армията и Антарктида". Без армията това нямаше да стане. Знаеш ли кога го видях за първи път? 1994 година, когато аз отидох в Антарктида. На остров Кинг Джордж бяхме една седмица в уругвайската антарктическа база, където се оказа, че те имат кораб, хеликоптер, да не говорим за лодките и така нататък. Нашата база нямаше нищо. Нямаше една лодка. Пак казвам, това е невероятно постижение. И аз с удоволствие чакам да го завърши този филм и да го покажем на зрителите. Да, много интересна гледна точка си намерил "Армията и Антарктида". Ама така е, защото там говорих с управляващия, т.е. командващия базата или командира на базата. Вече не го помня името, но той казваше, без армията нашата база тук не можеше да съществува. И обясняваше колко е важно тя като има предвид, че и Уругвай, и България са сравними. И като население, горе-долу и като възможности. Но най-после това, за щастие, стана възможно и Христо е много горд с това нещо. За съжаление, той не можа да замине с този кораб. Да. Да се надяваме, че следващата експедиция ще се... Нека да видим още кадри от кораба, колеги. Добре, искам да те попитам още... Какво според тебе този кораб ни вкара в елита на морските нации? Този кораб постигна нещо, което България никога не е постигала. Да, което не сме си мечтали всъщност да го имаме. На времето имаше траулери, които ходеха и ловяха риба в Световния океан. Но нито един кораб, още по-малко военен, научно-изследователски кораб, не е бил в океана и не е стигал до Антарктида. Аз сега в този филм си говорих с адмирал Медникаров и го помолих да разкаже впечатление, защото той беше там сега. Беше в Антарктида, от Мар дел Плата се качи, заедно с още колеги, отиде до Антарктида. И го питах, не искам да разказвам повече, какво са дверите на Нептун, колко е опасно там. Даже да стои на котва. Защото откъсващите се ледове могат да скъсат котвената верига. И още много други такива. Разтоварването. То самото е било един страхотен подвиг и нашите са го измислили много добре. Направили се един понтонен сал, на който са стоварали контейнерите. Невероятни приключения. Всъщност, ние сме помогнали много на испанците с много товар. Другото много важно нещо. Ако не е бил кораба, може би някой от тях историята нямаше да завърши така добре. 14 души на Хана Пойнт. И още един, не си спомням. Имало рискова ситуация, да. Да. Когато са ги качили на кораба, те са били вече много зле. Като първата идея е била да отида с лодки Зодиак, но капитан Данилов е решил, че е много по-добре и по-бързо да се стигне с кораба, поемайки риск, разбира се. Голяма история. Наистина голяма. Аз съм много горд с тези хора. И нека все пак отново да подчертаем, че всички тези хора са обучени в морското училище. Да. Нали? Този кораб те ще чуваме за него. Хората, които са екипажа, всичко идва от морското училище. Всички са обучени. Така е. Само капитан Данилов и още един човек са били на нещо като стаж, са общували с хора от аржентинските ВМС, които са били вече в Антарктида.
и са имали помощ, особено при преминаването на пролива на Дрейк и така нататък. Но постижението на нашите хора е изключително. Изключително. И аз сега, като си говорих с тях, този кораб вероятно ще отиде и до Арктика. Да, между другото, американците предлагат такава експедиция, но там няма материк, там ще бъде много по-сложно. Това нещо се предвижда, този кораб да отиде и в Арктика, да не говорим за Черно море, където курсантите ще могат да провеждат своя стаж. Във времето, когато корабът е тук. Така че великолепно е това, което се случи. Аз даже не го очаквах. Много приятно съм изненадан, че това въобще се случи. И затова кръстих този филм "Армията и Антарктида". Няма какво трябва да се каже направо. Ако не беше армията, и с това ще завърша, това нямаше да се случи. Нямаше да се строи нова лаборатория там, където се строи в момента. Да не говорим, че корабът ще тръгне тази година, един месец по-рано, за да отиде да закара необходимите материали. И след това да се присъединят към него и логистиците, и полярниците, и така нататък. Въобще, тепърва има да чуваме за свети Кирил и Методий в морски вариант. Да, и много ще се ускорят процесите по строежа на лабораторията. Страхотно. Страхотно. По изследванията, научните изследвания, които да не говорим за нещо не по-малко важно, за авторитета, който вече има България с като този морска нация. Да. Страхотно е. Пак ще кажа, аз съм много горд с това, което тия момчета правят. Да, всъщност това е невероятно постижение. И друго нещо, което сега се сещам, огромното количество буклук, което е било трупано там в продължение на 30 години, най-накрая е било извозено. 200 или 300 варела. Защото в тия филми, които направих преди това за Антарктида, Христо разказва как е било първите години. Те ги свалят на зодиаци. Варелите по 200 литра, след което като минат през ледената каша, ги хвърлят, избутват във водата. Там с бутане ги докарват на брега и тия варели остават там. И той казва, всеки от хората в експедицията, независимо дали е радист, учен или какъвто и да е, има задължение. Всеки ден с 2 тоби по 20 литра, слиза на 400 метра до брега, пълни ги с нафта и ги качва горе, за да могат да работят генераторите. И още египетски труд. И още нещо. Христо е един много чаровен човек. Той пленява с поведението си, със своята искреност, със своята отдаденост на идеята. Защото в този град, в Пунта Аренас, те се сприятеляват с една великолепна жена, която сега подари къщата си на Антарктическия институт. Те там са ги посрещани с българския химн, доколкото разбрах сега, като са... Не, това беше в Мар дел Плата в Аржентина. Да не, аз говоря за Пунта Аренас и тя е Инес Луна, се казва тази жена, която вече е почти българка. До така степен им оказала подкрепа. Страхотна. И Христо каза, ние си бяхме като вкъщи. Там си готвехме и така пленили се. И тя е подарила къщата си на Българския антарктически институт. Тя сега е собственост на института. Представяш ли си? Да, наистина това е невероятно. Впрочем, наистина, какво постоянство трябва да имаш, каква визия трябва да имаш за това, че ще се случат нещата? 30 години. Колко прозорлив е бил, пак ще кажа, преди толкова години, да прозре колко е важно България да има там едно къщче. Една къщичка. Има и връх, който е кръстен. Да, страхотен е. Български. Въобще, на тези хора, ако се изразим простонародно, му трябва да им свалим шапка. Да. И накрая доживяхме. Да, всъщност червената нишка, която минава през селени разговор, е армията. С армията започнахме. Националния военен университет. Продължихме с армията. Точно така. Която оказва помощта, която оказва за... Не, генерал Маламов е прав. Аз направих и 2 филма за 2 бази. За Равнец и за Озанджол. И трябва да ти кажа, че понеже имам приятели, които са били там като командири, те много тежко преживяха закриването на тия бази. Това са хора, които живота им е минал там. И даже си позволя да кажа нещо друго. Накрая ги питах, добре, какво ти даде авиацията? Най-близкият ми приятел е боен пилот. Той каза, ако имах втори живот, пак щях да го посветя на нея. Даже има едно стихотворение, аз си позволя да цитирам само един стих, който е много хубав. Чуй го. Ах, небе, небе, небе. Късче радост, късче жал. Ако имах втора младост, аз и нея бих ти дал. Ето така. Прекрасно. Това е писано от пилот.
Ами да, за да го напишеш това, значи си го изживял. А те са го изживели това всеки миг. Всъщност небето е това, което е техният дом. Страхотни са. Да. Страхотни са. Аз имам много приятели там и много се гордея с това. Сега такът ремонтни дейности в Граф Игнатиево. Надяваме се след година-две там да могат да кацат новите F-16. Аз се надявам, че ще почне едно възраждане, наистина. Дано да е така. Добре, аз ти благодаря за този разговор. Как да завършим? Аз ти благодаря за поканата. Ами да завършим както завършват и подводничарите, особено пилотите, напред и нагоре. Напред и нагоре. Добре, благодаря ти още веднъж. Успех с филмите и изобщо с това, твоите бъдещи творчески планове. Да използвам това клише. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер.